така да направим. Предполагам, че те по някое време ще се уморят и когато се поуморят, ще включим презентацията на българските деца. Добре. Здравейте. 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 Сега моля 73 пъти да ви кажете всички здравейте. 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 Виждате ли всички екрана? Да. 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 Там съм. Това съм избрал. Да. И забелязахте ли всъщност задачата в картинката, която е на събитието? Да. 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 Успяхте ли да я решите? Да. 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 Аз се реши по-рано, да? По-рано. Е, господин, нали с вас? И сега не издавай, че с някой сме решавали. Тези, които те ме познават, решихме на първичко. За тези, които не ме познават, казвам се Наталия Петкова. Ще си... Много зумове. Два отделни са. Сега обаче ще спрем микрофоните. Госпожо Нати, аз ще спра микрофона. Да, защото аз не знаех откъде да ги спра тук. Нати, аз ти дадох на теб таковата. Правомощията, спри ги ти. Добре. Така. Сега ще пусна за малко камерата, за да ме видите. За тези, които не ме познават, здравейте. Казвам се Наталия. Била съм някога преподавател по математика. В момента работя в голяма компания и съм мениджър в тази компания. Но човек трябва да прави това, което обича. Аз обичам две неща, децата и математиката. И затова с удоволствие преподавам в Шумен на деца. Ги подготвим за различни състезания, помагам им в уроците. И днес, заедно с вас, ще решаваме такива задачи, които да ви разсеят и да се позабавлявате. Предполагам, че тия дни сте затворени в къщи, ви е станало скучно. В чата ще може да ми пишете и да ми давате решения на задачите, които ви представям. Предполагам, че всички виждат задачата, която беше в заглавната страница на събитието. Много от вас казаха, че се решили. И щом сте се справили с тази много лесничка задачка, аз ще премина към следващата задача. Не съм в храм, ама не съм в храм. Добре, мама, аз ви казах, че работя в една задача, аз я виждам кокошка плюс яйце е равно на 13. Сега, само... Да, да, добре, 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 мама, добре. Айде. Добре, айде. Казах ви, че работя в голяма компания и това е един птица комбинат. От това закачка, първата задачка, я виждате на екрана, една кокошка с едно яйце е 13, кокошката по яйцето е 42, яйцето минус кокошката е равно на 1. Дали успяхте на бързичко да съобразите? Напишете в чата вашите предположения за отговори. Госпожо, всичко едно и също. Какво? Всичко едно и също.
Как е едно и също, всичко едно и също? На всички отговорите им е 7. На всички отговорите им е 7. И сега, значи, яйцето е 7, а кокошката е 6. И тук може да се пошепуваме, кое е първо? Кокошката ли е първо или яйцето е първо? Но на този въпрос предполагам, че никой до сега не е намерил отговор. Ви може да си помислите, може някой ден да го намерите. Продължавам нататък. Следващата задача явно въобще не ви затрудни. Вижте внимателно картинката и се опитайте да откриете някаква зависимост. Виждаме, надявам се, че познавате фигурите от шаха. Цар, пешка, офицер, топ. Как може да решим тази задача? Задачата може би да я преведем за лекота в някакъв чист луп еквивалент. И затова първо би е израз, където са цар с пешка, цар с пешка. Или то всъщност е дама плюс пешка, дама плюс пешка, дама плюс пешка е равно на 30. Имаме 3 дами и 3 пешки, равно на 30. Щом 3 дами и 3 пешки са 30, тогава една дама и една пешка остава да са 10. На втория ред в картинката виждаме офицер, топ, офицер, топ, дама, топ. Или имаме 2 офицера, 3 топа и една дама, равно на 35. На третия ред имаме 1, 2, 3 коня и 3 пешки. 3 коня и 3 пешки са равни на 18. Щом 3 коня и 3 пешки са равни на 18, то какъв извод може да направим? Че един кон и една пешка са равни на 6. Продължаваме с втората част от картинката. Имаме 2 пешки равни на един кон, което го записваме по такъв начин. Един кон и една пешка са равни на един офицер, или кон плюс пешка равно на офицер. И тук имаме един много дълъг израз, който е офицер плюс топ по кон минус дама е равна на, тук вече е царя, плюс пешката. Много леко се различаваха и аз се затрудних от начало, кое е дамата, кое е царя, но царя е така с една корона по-голяма и се пита в задачата колко на колко е равна стойността на фигурата цар. Когато имаме много буквички в задачите, трябва да намерим по какъв начин може да комбинираме и да сведем само до 2 непознати буквички. Сега, тук имаме дама плюс пешка, тук имаме 3 неизвестни буквички. На третия ред имаме кон плюс пешка. Ето тук имаме пак кон с пешка. От всичките тези изрази ще започнем работа там, където имаме само 2 фигурки. Кон плюс пешка е равно на 6 и 2 пешки са равни на 1 кон. От тук какъв извод може да направим? Щом един кон е 2 пешки, то тогава 3 пешки ще са равни на 6. И тук много лесничко намерихме, че пешката е равна на 2. Щом пешката е равна на 2, тогава може да намерим колко е кончето. Коня е 2 пъти пешката. Или... Ти го направи. Пиши си задачата. Мисля, че спрах микрофон, някой може да се включат по-късно.
коня е 4. Господа, чувате се много слабо. Офицера е равен на коня плюс пешката. Така че ние намерихме, че офицера е равен на 6. От ето този израз. Продължаваме нататък. Къде имаме в момента възможност да намерим колко е дамата? Защото дамата плюс пешката е 10. Пешката намерихме, че е 2. За дамата получаваме, че е 8. Но какво ни остана да намерим? Остана ни да намерим колко е топа. Топа може да го намерим от този втория израз, защото вече знаем колко е офицера, намерили сме колко е дамата. И какво получаваме? 2 офицера плюс 3 топа плюс един път дамата, дамата е 8, е равна 35. 2 по 6 плюс 3 топа плюс 8 е равна 35. Сега тук може да сметнете 12 плюс 8, 20. Или 3 топа са равни на 35 минус 20, което е 15. Тук много лесно намерихме, че топа е равно на 5. И знаейки колко е офицера, колко е топа, колко е коня, какво ни остана да намерим? И дамата ни остана да намерим колко е царя. Офицера 6 плюс 5 пъти топа, 5 е топа по коня минус дамата равна царя плюс 2. Успяхте ли сега да сметнете? Я ми напишете в чата колко получихте за царя. Осемнайс, казват. Някой казва 34. Опо! 32 имаше, 16. Всякакви предположения. 6. Да пиша трябва, може би. Кон 4. Добре, крал. Съгласна съм, че може да е крал, да не е цар. Добре, Нати, продължай. Добре. Всякакви предположения има. Ами защото тук накрая се получиха малко по-лесни сметки и аз не предполагах, че ще се затруднят. Но отговорът е 16. Да, повечето вече казва 16. Добре, продължавам нататък. Числови редици. Това е доста така приятни, интересни задачи да открием някакви зависимост, когато имаме редица от числа, от фигурки или от букви. И първата задачка имаме редицата от числа 7, 10, 13 и 16. Връзката между различните елементи на редицата може да е свързана с действията събиране, с действията умножение или с някаква комбинация от тях. Предполагам, забелязвате, че между 7 и 10 разликата между двете е 3. Същата тази разлика откриваме и между 10 и 13. Също е 3. Между 13 и 16 е 3, така че следващия елемент след 16 ще бъде 16 плюс 3 или 19. Спазвайки тази логика, 19 плюс 3
ще бъде 22. Последният елемент от редичката, 22 и 3 е 25. Следващата задача, 3, 6, 12 и 24. Опитваме се да открием каква е зависимостта между всеки един елемент в редицата. Между първия и втория елемент забелязваме, че ако подходим по същия начин, разликата е 3. Между втория и третия елемент разликата е 6. Явно в тази задача няма да се получат нещата с подхода, който използвахме в първия пример. Затова... Нати, извинявам се за секунда. За всички деца, които искат да зададат въпроси, накрая след всяка задача ще даваме възможност всеки да си зададе въпросите или да отговори с отговора. Сега не вие даваме тая възможност, защото сте много и ще се объркаме много всички. Ако имате някакви въпроси и коментари, можете да пишете в чата и аз ще ви отговарям. Добре. Продължаваме нататък, ако няма до тук. Сега, зависимостта, която откриваме между първия и втория елемент, е, че когато първия го умножи, число умножим с 2, получаваме второто. Да проверим дали това е вярно и за втория и третия елемент. Когато втория умножим с 2, получаваме третия. Ето, значи ни се получиха тук нещата и по същия начин 12 по 2, 24. Откъдето много лесно вече може да определим колко е, кое число е след 24. 24 по 2 е 48. Аз вярвам, че с умножението и с таблицата за умножение много добре се справят всички. И 48 по 2 е 96. Така че намерихме елементите от втората редичка. Да, до тук така задачите леснички, да видим нещо по-сложно. Тук имаме фигури. Въпросът ми е към децата, дали са открили някаква зависимост. Момента, да. Нека да видят хубаво примера. Явор, има ли някой, който така да се е досетил каква е връзката между фигурките? Да, има деца, които отговарят. 3-6, само секунда. Има деца, които отговарят. 3-6, 12, 24, 27, 53, 65, 48, 96, 192. Уха! Някои казват, умножаваме по 2. Сега, значи виждаме, че имаме... Ало. Какво имаме? Имаме един триъгълник. Оп. Обаче не мога май да... Имаме един триъгълник. След това имаме един квадрат. След това имаме три триъгълника. Имаме след три квадрата. Тук след пет триъгълника. И 5 квадрата. Ако погледнем само триъгълниците, 1, 3, 5. Значи, следвам първо една квадрат, триъгълник, квадрат, триъгълник, квадрат, триъгълник, квадрат, следвайки тази логика, след квадратчетата следва да бъдат триъгълници. Но колко триъгълника ще бъдат? Щом първо е 3, 1, 3, 5. Разликата между 1 и 3 са 2. Тук между 3 и 5 са 2. Значи следващите за фигурка тук ще бъдат 7 триъгълника. Само че ще ги напишем така. 7 триъгълнична. По същия начин е и логиката за квадратчето. Едно квадратче, три квадратчета, пет квадратчета. След триъгълничетата следват квадратите, значи ще бъдат
7 квадратчета. Открили сме зависимостта и така може да продължим до безкрай. След 7 триъгълничета ще следват 7 плюс 2, 9 триъгълничета, после 9 квадратчета, 11 триъгълничета и 11 квадратчета. За тази задача има ли някакви въпроси? Продължавам нататък. Тук имаме буквички. А, Е, К и П. И трябва да познаем коя е петата буква. Обикновено в криминални задачи много често се използват, и ако сте чели криминални книги, че агентите, детективите използват шифри, кодови имена и обикновено използват обратното, че някакво тайно място се закодира с цифри. А тук имаме обратно, да видим дали тези цифри, за тези цифри не се крият някакви числа и да открием някаква зависимост. И ще ви дам един жокер. Какви цифри? Има предположение числа? Вече, че е F. F. Че е какво? Че е F. F. Браво! Поздравления! Защо е F? Оп. Защото за този, който е познал, че е F, му давам следващата задача. Аз сега ще се опитам да сложа един жокер тук или ще покажа един екран, друг, само момент, за да обясня на другите деца. Ето, това е българската азбука и се вижда, че А е първа буква, Б е втора и така всяка една буква си има числов еквивалент. И когато се върнем към задачата, А е едно, Е е 6, К е 11, П е 16 и зависимостта между първото и второто разликата е 5. Между второто и третото разликата е 5. Между третото и четвъртото разликата е също 5, откъдето може да стигнем до извода, че търсеното пето число е 21, което е буква Ф. И е правилен отговор на този, който го е дал. И предполагам, той е решил и последния пример от тази страничка ПВТЧ. Явор, има ли някакви предположения? Ами очаквам за тази новата задача. Да. Очаквам коя следваща буква чакаме, нали? Да. Дали има някой да се... Сега знам, че всички ще тръгнат по същия начин, както предната задача, но не искам да ви отчаявам. Няма да се получат така нещата. Да се използва, че П е 16, В е 3. Има друга така логика. И може да изненадате тази вечер вкъщи родители и баби, като им зададете тази задачка, защото тя е, трябва да знае човек решението и е много хитро. П е първата буква на първи, В е първата буква на втори, Т е първата буква на трети, Ч е първата на четвърти, откъдето може да се досетим, че следващите са 5, 6,
седми. Или ще са П, Ш и С, буквите, които са неизвестни в редичката. Продължаваме с редичките напред. Сто, 99, 96, 91, 84, 75. Ако искаш да спитаме, да. Дали някой има въпроси към предните задачи, ако нещо не е разбрал, докато гледат тази и си я мислят? Добре. Можете сега да пишете долу в чата. А някои вече почват и да дават отговори. Ама този път няма да казвам отговорите ви, защото не сме. Искаме първо да оставим малко време. То всъщност аз не виждам отговори. Искат да повторим за предната ПВТЧ. Че аз не мога да си върна екрана, мисля, че. П, В, Т, Ч. П е първата буква на първи. В е първата буква на втори. Т е първата буква на трети. Ч, четвърти. Откъдето неизвестната пета буква би трябвало тук да е. Пети, П, Ш, шести и С. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми. И това, тази редичка е от първите букви на... Добре, мисля да се върнем пак. Разбраха го, казаха. 199, 96, 91. Гледаме първия и втория елемент и си задаваме въпроса каква е зависимостта и връзката между първия и втория елемент. И първия и втория елемент, разликата, лесно и видимо е, че е едно. Вече има предположения, различни деца казват 64, 51, 36. Да, преобладава този отговор. 63, 50, 35. 64? Сега ще прочета пак. 64, 51, 36 има. Браво. Много умни деца. 51, 58, 44. Да. Те са досетили. Ето тук, това са разликите между две съседни числа. И 1, 3, 5, 7, 9. И логично е тук да е 11. Разликата между тези две да е 13. И разликата между тези две да е 15. Все по-добре започвам да пиша с моливчето. Голямо. Така че, щом разликата между 75 и следващия е 11, правилно децата са стигнали до извода, че числото следващото е 64. След това, между 64 и следващия елемент, разликата трябва да е 13. А това се постига, когато от 64 извадим 51. И последният елемент от редичката, 51 минус колко ще ни даде 15? Някой се опитва да рисува. Ами забрани, можеш да забраниш. Да, да. Ами не очаквах, че ще има такива инициатори на... Саботьори. Саботьори, да.
учени. По тази задача, надявам се, няма въпроси, защото така както чух, доста личица е решиха. Сега продължаваме с все по-сложни редички. Едно, две, три, пет, осем. Ще изчака малко за предположения, докато изтрия предната задача. Има ли някакви предположения, Явор? А, има, да. Добре. 13-21, 12-15. Още взето това са, да. 12-17, 13-21 пак. Доста различни за този път. 17-12-15. Сега. Я, подхода, който използвахме при задачите до сега, първият и втория елемент търсихме зависимост. Но тук първият и втория елемент са единици. Малко трудно ще ни се получат така нещата с първия. И затова поглеждаме първи, втори и третия елемент. Гледайки първи и втори елемент, единственото, което може да засетим, че първия плюс втория дава третия. Не остава да проверим дали това е вярно и за всеки следващ в редичката. Ми да видим сега. Втория едно плюс две ни дава три. Получихме ли са нещата? 2 плюс 3, третия и четвъртия дава 5. 3 и 5 дава 8. Значи сме открили зависимостта. Първи с втори дава трети. Тогава този, който търсим, ще бъде 5 плюс 8, което е 13. И последния представител на тази редичка е 8 плюс 13, 21. И ако сме ентусиасти и не се смята още, може да пресметнем и следващия. 13 плюс 21 е 34. Това е доста така известна редичка и тя се казва редица на Фибоначи. Има доста нетърпелив ковци, мога да кажа. Така ли? През цяло време бомбандират чата, ама аз не им отговарям сега, защото... Добре. Да има време другите да гледат задачите. Моля ви, търпявайте се малко с отговорите, защото, или поне аз няма да ги казвам предварително, дори да ги напишете, за да можем да оставим време на госпожа Нати да обясни и другите също да си запишат задачата и да я помислят. Ами... Децата са и трети и четвърти клас. Предполагам, че на четвърти клас са им лесни първите примери, но пък нека да бъдем полезни на всички деца. Да, съобразявайте се, че има различни деца, някои са и по-малки, така че и... просто да им оставим време. Има обещавам. И по-трудни задачи за четвъртокласниците по-нататък. Обещавам, че ще има една задача, която няма да може да бъде решена от... третокласниците, изцяло ще разчитам на четвърти клас да помогнат и да намерят връзката и логиката. И тази задача, която е с кръгчетата, е вече по-сериозна и по-трудна, така че може да се включат в предположения. Дали имат някаква идея? Тук не са в редичка, а в някаква графика и картинка. 4, 5, 6, посредата 5. Където са 5 кръгчета, 4, 5, 6 и 9, посредата 6.
Ами, започваме да търсим някаква логика и връзка между числата, които са около централното кръгче и какво ще получим. 4 плюс 6 плюс 5. Сумата на външните кръгчета е 15. По средата 5, 3 кръгчета, може би някой се е досетил вече, но нека да видим и за втората фигурка. 4 плюс 6 плюс 9 4 плюс 6 плюс 5 плюс 9. Сумата на външните е 24. 24 с среда 6. И да погледнем какво се случва в третата фигурка. 7, 9, 12, 4, 8 и 7. Сега да видим, може ли да смятат всички. Аз няма да го смятам на първо време. Да видя дали вие ще успеете точно и правилно да го сметнете. Вече доста деца казаха 8. Добре, значи само сумата от външните кръгчета са 15, 24 и 40 и броя на кръгчетата по това число, което е в средата, ни дава сбора на външните кръгчета, откъдето всички бързо сте се сетили, че сърцевината е 8. Ви следващата задачка. 3, 5, 7 като балонче са 105. 4, 6, 8 192. Ясно е, че тук с събиране малко трудно ще се получат нещата. Тогава нека да опитаме с умножение. Три по 5, по 7, а то се получи пък 105. Я да видим 4 по 6, 4 по 6, по 8, 192. Значи логиката и връзката в тази задача е 7 по 8. 9 и ще е решението на тази фигурка, която е 504. До тук въпроси има ли? Доста хора го познават. Добре. Ако някой... Я да дадем всъщност време малко на третокласниците. Има ли някой въпрос, нещо, за което не е разбрал? Защото доста деца отговарят, но може би има и такива, които имат въпроси. Задайте си въпросите долу в чата. А за другите сме оставили тая задача, нали така, Надя? Да, да. За четвърти клас тя е трудна и няма да може да бъде пресметната от третокласници. Така че, докато трети клас се задават въпросите и четвърти клас може да ми предложат вариант за последния пример. Едно, има детенце, което пита защо на предишната задача е 8 отговора.
Ами аз избързах, защото ми казах... Обясни отново, докато те мислят отдолу. Значи, намерихме сумата на външните кръгчета. 4, 5 и 6 е 15. 4 плюс 6 плюс 5 плюс 9 е 24. 7 плюс 9 плюс 12 плюс 4 плюс 8 е 40. И започнахме да търсим зависимост между този сбор с някои от числата. И виждаме, че тук на първата фигурка имаме три външни кръгчета с сърцевина 5, т.е. 3 по 5 и получаваме 15. Във втората фигурка имаме 4 външни кръгчета с сърцевина 6, 4 по 6, 24. Откъдето предположихме, че при условие, че 40 е сбора на външните кръгчета, кръгчетата са 5, все едно задача се свежда от това колко по 5 е равно на 40, откъдето стигнахме до извода, че е 8 в кръгчето на тази задача. Надявам се, че така доста подробно обясних примера. Добре, друга задача, въпроси? Или да преминаваме към тази, която сме ви дали? Децата казват благодарят, разбрали се вече? Добре. Има ли някакви предположения за последната от четвъртокласниците? Ами, имаше. Я ми ги пишете сега, защото мен ми се скрипа вече. Да. Давайте предположенията сега. Някои предположения. 111 някой пише, друг пише 15131. 153. Значи, когато откриваме зависимост, тази зависимост трябва да е вярна за абсолютно всеки два съседни елемента. Значи, каквото сме открили за между 1 и 3, същото трябва да важи за, като правило между 3 и 11. Абсолютно същото правило трябва да приложим и между 11 и 123, така нататък. Това е важно за редичките. Правило, което да е вярно за всеки два съседни елемента. Така че тия числа и тия отговори, които ми дадоха децата, сякаш не отговарят. Всички продължават на 15131. Сега се появи един различен 224. Ами може би са прави в логиката, но нещо в сметките не се получава, така че ще дам решението. Така. 234 продължават. 3 го представяме като 1 плюс 2. 11 е 9 плюс 2, т.е. всяко едно число го представяме като все едно от него извадим 2 след първото. 123 е 121, само че горе написах не 2, а 9. Имаме 1, 3 е 1 плюс 2, 11 е 9 плюс 2, 123 е 121 плюс 2. Това, което забелязваме в така записаното представяне, е, че третото число се получава като умножим второто със себе си и прибавим 2. Ето, проверяваме правилото за втория елемент, 3. Е предходното число, все едно, 1 по 1. Плюс 2. 11 е 3 по 3. Плюс 2. 121 е 11 по 11. Плюс 2. Откъдето вече се получава, че този неизвестният последен би трябвало да е 123
по... Нали така се получават нещата? Да. И вече аз може би не съм го сметнала и може да са 15 000. Или не съм чула. Мисля, имаше ли такъв отговор? Да, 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 имаше. Имаше няколко деца, които още в началото го казаха. Аз не знам отговорите, така че аз само чета какво пишат в чата. Да, да. Аз може би не обърнах внимание, защото чух 200 и няколко, но браво и на децата, браво на тези, които са сетили. Аз сега мога малко да направим почивка. Да. И включа аз да послушат децата това, което не можахме да направим в началото, за което се извинявам. Но поради големия интерес, буквално последните час-два към събитието, искахме да го направим възможно да се представи във Фейсбук. И в момента там имаме доста, даже повече деца, отколкото тук в класната стая, които гледат урока. Поздравяваме ги и тях. Извиняваме се за забавянето в началото, но с наличната ни техника и в къщи, и в това, което трябваше да организираме набързо. Оказа се, че и програмата, която ползваме за споделяне във Facebook, има определени функции, които не позволяват, забраняват общо взето да се споделя екрана, но намерихме начин да ги заобиколим. Така че се радваме, че сега всички във Фейсбук могат да ни гледат. Аз ще спра твоя споделен екран, Нати. Да, е, добре. За да пусна моят. И да ви разкажа набързо на кое занятие се намирате. Именно, ние сме университет за деца и се стараем да правим науката по-забавна, по-интересна за всички деца. И наистина вярваме, че бъдещето принадлежи на мечтателите. Аз мога да си пусна междувременно и камерата, извинявам се, да ме виждат всички. Всъщност, не, няма да го правя заради... Добре, така ме чувате, всичко е наред. Значи, университет за деца си поставя за цел да вдъхновява децата да се занимават с наука и с забавни неща в общо взето в образованието, в ученето от ранна възраст. И точно заради това ние наблягаме много на практическата работа. Желаем да разпалваме искрата на любопитство у децата, докато се забавляваме, експериментираме и развиваме изследователските им умения. А именно много наблягаме на точно на това, което казваме тук, изследователските умения. Желаем всяко едно дете и ако разгледате нашия Facebook страницата ни или пък нашия сайт, ще видите какво правим с децата, какви снимки има там. Това не са, нали, това са истински снимки от истински опити, които правим с децата по време на съботно-неделни курсове или на летни академии. Съботно-неделните ни курсове до момента са предимно практически и точно заради това и създалата се обстановка в цялата страна и в целия свят доста ни затрудниха до преди седмица-две, за да си провеждаме редовно занятията. За щастие успяхме да намерим начин да ги прехвърлим онлайн и се надяваме максимално бързо да се върнем отново офлайн или на живо, за да продължим занятията си. Имаме роботика и електроника, като тук трябва да отбележа, че нещата, които правим с учениците, са от захващаме поялника, електронните схеми, електронните платки и започваме да ги запояваме. Не работим с роботика, която е преасемблирана, която е пластмасова или нещо подобно, а напротив всички електронни компоненти, с които работим с учениците от четвърти клас нагоре, са си неща, които се изучават в университета, а после и в индустрията,
намират приложение, така че учениците се научават да запояват, научават се как да си сгубят една електронна платка, как после да я програмират и така нататък. Същото се отнася и за физиката. Сега трябва да спра на някой да не ми пише по екрана. Само секунда. Така. Физиката ни, химията ни и биологията работиме и в съдействат ни и от Софийския университет. Имаме партньорство с тях от факултетите по физика, по химия и по биология, заедно и с корпуса за бързо гърмене от факултета по химия и фармация. Общо взето всички опити, които правим, са си истинска наука и не ги правим само на ниво забавление и уау ефект, а се стараем да обясняваме и защо така се получава, какво караме децата да анализират определени опити или определени ситуации, за да могат да дават и те идеи как нещо може някакъв научен процес, химичен процес, биологичен процес да бъде подобрен. Приключенска наука пък направлението ни е за най-малките от първи до трети клас, то е съвсем ново от тази година. Там темите си вървят независими една от друга и всяка седмица са различни, с цел отново да покажем на всички деца колко забавна и интересна може да бъде науката и колко как всеки един може да бъде експериментатор. Също отскоро започнахме 3D моделиране и принтиране. Там се стараем всеки път в началото да се запознаем с различните софтуери, които са необходими за подготовка на един обект за принтиране и моделиране. Съответно и с CAD системи, за да могат да си правят собствени модели, които след това принтираме. И общо взето накрая завършваме с един финален голям проект, който примерно този сезон е да си направят собствена кутия за Bluetooth колонка, като всичките, забравих да кажа, и за роботиката, и за физиката, и за химията, всичко това се включва в по време на курсовете, децата го получават в себе си. Творческата математика пък е това, което виждате сега. Благодарим ви, че се включихте. Извиняваме се отново за възникналите в самото начало технически несъответствия, но желанието ни искрено беше да се насладите и да можете максимално много да решавате задачи. Продължаваме след около 2-3 минути. Аз ще си приключа съвсем скоро презентацията и Нати ще продължи да решава задачи с вас. Само секунда, нещо не ми сменя слайда. Другото, което организираме и летни академии, вече ви разказах за всички направления, а това са ни датите и възрастовите групи и направленията за идното лято. Да се надяваме, че те ще се запазят, защото и ние не можем да сме сигурни какво предполага за създалата се ситуация в световен мащаб, дали няма да се наложи някои от датите да ги пренасрочим за по-късно, така нататък, но всичко това може да го видите на сайта ни. И съвсем скоро очаквайте от нас и онлайн магазин, който сме планували. В него ще можете много от опитите, които сте виждали и на сайта ни, или пък деца, които са били на летните академии, на курсовете, ще може да си ги поръчите и да ги получите и да ги правите и самите вие. Благодаря ви за вниманието, благодаря ви, че посещавате този онлайн урок и надяваме се да сме ви били полезни. Още един път казвам, ще го кажа и в края на занятието, правиме и запис, така че след края на занятието видеото ще може да го гледате не от Facebook, там ще бъде премахнато, а именно от линк, който ще ви пратим на всички, които са се регистрирали. Добре, аз спирам да споделям екран. Надявам се, че... Може би вече си починали? Да, си починали, защото започваме с... Някои питат за това как се казва сайта. Сайта ще ви го напиша и в чата, но то е Uni4Kids. Горе, както виждате, логото и името Uni4Kids 3, просто без тройката. Uni4Kids.bg. Това е сайта. Може да го разгледате и във Facebook е доста забавно също. Може като им изпращаме имейл, да им дадем и връзка към
Фейсбук и към страницата. Ние продължаваме с числовите редици, с сложните задачи. Дадена ни е редица. Имаме две неизвестни числа. 8, две неизвестни, 5, две неизвестни, 1 и още едно число търсим. И зависимостта между тези елементи в редицата е, че всеки 4 последователни числа имат сбор 20. Трябва да намерим липсващите числа. Тук имаме неизвестно число, тук неизвестно, т.е. сумата на тези 4 трябва да е 20. Когато имаме 3 неизвестни с едно известно, малко трудно бихме успели да намерим. Но да се насочим към тези, където имаме повече известни елементи. Например, 8, неизвестно, неизвестно, 5. Тук, ако това, че го позначим с една буквичка, отстрани B плюс 5 плюс C плюс D равно на 20. Тук идеята, която ще използваме за решаване на тази задача, е аналогична, както направихме с пешките, дамата в логическата задача. Продължаваме с движението по редичката. Предполагам, че повечето деца са се сетили вече как ще се получат. 5, C, D и 1. Тук имаме 5 плюс C плюс D плюс 1 също равно на 20. И може би аз умишлено оставих редичката в началото, но да видим от това, което сме написали до тук, какво получаваме. 8 плюс А плюс Б плюс 5 равна на 20. А плюс Б е равно на 20 минус 8 минус 5. C плюс D е 20 минус 6, 14. Надявам се, че всички внимават и може и да допуснем някаква грешка, за да видим дали внимават. Какво забелязваме тук? Намерихме, че C плюс D е 14, а ето тук, в този израз, който написахме последно, имаме, че B плюс 5 плюс C плюс D е 20. Ами при условие, че C и D е 14, тогава много лесно намираме, че B плюс 5 плюс 14 е равно на 20. Откъдето ще го напиша подробно за третокласниците. B плюс 4 плюс 14 плюс 5 е 19 е равно на 20. Колко плюс 19 е равно на 20? И много лесно намерихме, че B е 1. Направо на мястото на B ще напишем 1. След като сме намерили, че B е 1, ние много лесно може да намерим колко е A. Защото знаем, че A плюс B е 7. И
може би ни се разплети кълбото, както казваше моята баба. Намерихме, че А е 7. 8, 7, 1. И сега да погледнем едно, 7, 1, 5, C. Ето този. Тук ще ги оградя по такъв начин да се вижда. И ще махна тези ограждания, защото вече имаме известни елементи от редичката. 7, 1 и 5 и C. Ами, те вече станаха лесни нещата, защото 7 плюс 1 плюс 5 плюс C е равно на 20. И откъдето, предполагам, че всички много лесно сметнаха. Нати, аз не гледам, но едно дете казва, че имам грешка. Така ли? Къде имам грешка? Николай Радев. Еми... Казва, че има грешка. Аз не съм гледал, така че... Понеже правим грешка. Не знам. Пред мен няма... Казва, че А е 6, а не 7. Да, браво. Да, бе едно и ясно е браво. Точно. Браво на децата следят. Да, следят. Защото бе едно, А плюс Б, вижте каква лесна задачка. А плюс едно е равно на 7. Колко е А? И едно нещо не го написах, сметнах го на ум. Така че призовавам всички деца да пишат, а да не смятат на ум. И сега ще коригираме. Тук става 6. Благодаря на Николай. Значи внимавам. 6 плюс 1 плюс 5 плюс C е равно на 20. C е равно на 8, защото 6 плюс 5 11, 1 12, 12 плюс колко е 20, C е 8. Тук имам, съгласни ли са всички деца? Вече и аз почвам да те следя. Те да не направим грешка. Аз допуснах една... Аз не знам каква. Интересна истината и за мен е голямо предизвикателство и много се вълнувам, че толкова деца... Че толкова деца имат интерес. Ние бяхме изненадани, да, също и се радваме. Надяваме се и това, което правим, да ви е интересно и на вас урока с задачите. Ами да. И сега... Продължаваме логиката, която следваме и че изместваме с една позиция в ляво или една позиция в дясно, като става доста по-лесно нещата, защото когато имаме три известни числа или и много по-лесно ще намерим четвъртото. Само че аз не успях да ги оградя, мисля, че за да се вижда. Вече продължаваме да намерим колко е D. 1 плюс 5 плюс 8 плюс D е 20. 1 плюс 5 плюс 8 плюс D е 20. D, аз ще смятам на ум, децата ще ме проверят. Да видим дали D е 6. Правилно ли съм сметнала? Да, казват. Добре. Виж колко лесно открих начин да
комуникирам през прения микрофон и допускам ми грешки и така. Так му и те виждат, че да грешиш е човешко. Не всеки, никой не е перфектен. Човек се учи повече от грешките си, отколкото от успехите си, така че не трябва да се притесняваме от това, когато грешим, а напротив, просто бързо да вземаме нужните мерки, за да изправим грешката. Аз, интересна истината, допуснах много елементарна техническа грешка, която така, достигнахме до три елемента ни останаха, които трябва да намерим. И те са доста вече лесни. Децата, предполагам, хванаха логиката. Само ще заградя. Има такива, които пишат отговорите вече. Браво. И ще сложа буквички на тези неизвестните позиции. 8 плюс 6 плюс 1 плюс колко е 20? Да намерим последния елемент. 8 плюс 6 плюс 1 плюс е, да кажем, равно на 20. И последния елемент от редичката е 5. Защото 8 плюс 6 плюс 1 15 и 5 20. И по същия начин сега започваме да се движим наляво. Защо почнахме по средата? Ами защото по средата е най-лесно. Там имахме по две известни числа от една четворка. И затова в момента, в който намерихме по средата, лесно може да намерим крайните, началото и края на редичката. Второто число плюс 8 плюс 6 плюс 1. 8 плюс 6 плюс 1. То е абсолютно същото като този, който намерихме току-що. Затова ще напиша направо отговора. Т.е. втория елемент също е 5. И остава да намерим първия. Първия някъде мисля, че го смятахме. 8 плюс 6. 8 плюс 6 плюс 5 плюс първия е равно на 20. Първият елемент е 1. И по този начин ние намерихме цялата редичка. 1, 5, 8, 6, 1, 5, 8, 6, 1, 5. И то всъщност забелязахме как се повтарят. Не знам, 8, 6, сега ще ви заградя, ако това, което забележите. Добре, дете, се видя. Видя се аз. Ако има някакви въпроси, някой нещо да не му е ясно, исках да заградя тези, които се повтарят. Добре, да оставим време няколко секунди за въпроси. Има ли някой, който не е разбрал нещо? Ами... Добре, даваме нататък. Така. Продължаваме нататък. Децата, с които решавам задачи, много с клечки, затова реших да предложа и няколко задачи с клечки. Малко ще е трудно, така без комуникация, да получа решенията, но ето ви една задача. 58 минус 51 равно на 74. С клечки могат да се изписват
числа, било то римски, може да се правят фигури. Обикновено задачите се с преместването или с премахването на определен брой клечки да се получи нещо. Задачата ни е да се преместят три клечки, за да се получи вярно равенство. Ще оставя няколко минути, така всеки да помисли и да видим дали ще има отговори в предположения какво да се направи. Иначе аз мога да използвам сега времето малко да попитам госпожа Нати. Да. Госпожо Нати, вие с какво се занимавате? Какво работите? Аз в началото, когато започнах, на децата им разказах, че преди години съм била учител по математика, но вече 13 години съм менеджер в Амета Холдинг, в Птице комбинат Камчия, в град Шумен. И така, с не е доста интересна работата, защото работя с много хора, но едно е важно и нещо, което винаги ми е помагало, това е било математиката. Когато един човек има добре развита логика, тя много му помага при вземането на решения, при решаването на казуси, въпроси в работата. Затова и аз призовавам всички деца да решават задачи, защото дори сега да не разбират защо учат нещо, то просто развива бързата мисъл. И... Вече имаме един отговор, им дадохме време. Така ли? Да, аз ще го кажа сега, пък аз исках да кажа, питам този въпрос отново, за да наблегна на факта, че госпожа Нати в момента е в... Ти го даде отговора, така ли? Не, дадох жокер по принцип как за другите деца, как става преместването, не съм чакам отговора. Как става преместването, се получава жокер. Може да видите жокер. А пък госпожа Натиев се намира в момента в Шумен, аз се намирам в София, а пък имаме деца от цяла България. Всъщност, аз видях в списъка, има, мисля, че има дори и от чужбина българи, които деца, които учат в чужбина, сигурно и те са си вкъщи и нямат право да излизат. Може дори в чата да ми напишете от кой град сте. И ако някой пък е от чужбина, да напише от коя страна е. Се стараем и ние в тия условия да ви предоставим много интересна възможност да решавате задачи. Ето вече имаме от Шумен, от Варна, от Русе, имаме написани, от Мартен или Мартен, не знам как се произнася, Добрич, Шумен, пак Димитровград, София, Стара Загора, Пловдив, пак София, пак Пловдив, от Разград също има, от Казанлък. Много се радваме. Радваме, че всички сте тук. Сигурно и в Фейсбук има деца от доста различни места. Радваме се, че заедно с нас решавате задача. Пък аз исках специално да повторя нещо, което едно дете по-рано ми написа. От Перник има също. То ми написа, важно е да решаваме задачи и да се забавляваме. Така че, това, да. Защото се забавляваме. И затова направихме всичко възможно и във Facebook аудиторията да тия, за които не стигнаха местата, да гледат. Така че надяваме се за в бъдеще и да можем да се виждаме и по-често. Добре, продължаваме с задача. Аз тази задача ми е трудно да я обясня. Тя просто трябва да знаете тези премествания, които ви дадох като жокер. Как може да получите от 2-3, от 6-9, и съответно пък с премахването на клечки може от 5 да получите 6. Да кажа ли? Очаквам отговора. Само да го намеря. 85 минус 9 равно на 74. Но с колко клечки? Дали с 3 клечки са спазени? Ми да, то тук няма как да... Да. Да ги включваме сега всички да обясняват. Другото предположение е 38 плюс 6, 74. На 68... Но една клечка му остава на 68. Плюс...
тук задачите с клечки няма едно единствено решение. Някой път има повече от едно решение. Да. Аз сега и трудно бих успяла да проверя, да го изиграя това с преместване на клечки. Оставам ви възможност и в къщи след приключването на занимането да се опитате да намерите и други решения. Едно от решенията, които ви давам е 60 плюс 51 равно на 111. Наистина трябва да сте сигурни, че само 3 клечки премествате и не ви остава нито една клечка в свободна или излишна. Тук използваме за петицата, само да насоча вниманието, това добавяне от 5 в 6, а съответно от минус става плюс. И за четворката, както виждате, едната клечка я преместваме надолу. И ако искате, си за по-късно или се снимайте, но опитайте го, когато човек може да използвате химикалки, клечки за зъби, всякакви такива вкъщи помощни материали, за да решавате такива задачи. Аз да добавя, че преживяваме деца и от Банско, и от Черпан, и от Ямбол, от Добринище, от Добрич, може би най-тежко име на... от Стара Загора, това е от Фейсбук. Може би най-тежко име на децата в Банско, защото те са в карантина целия град и дано да издържат. Със сигурност на всички им е много тежко, че не могат да излизат на въздух и да играят, но може би да ни е забавно. Да, затова може да използват момента, да правят нещата, които им харесват и които са им любими, и в същото време да трупат знания, защото това е ценно време. Едно дете казва, че сме преместили повече от 3 клечки. Така ли? Не мисля. Аз не мисля. И аз не мисля, че 51 не се променя. От седмицата вземаме едната клечка и я слагаме за плюс. От четворката преместваме едната клечка, за да стане 111. Тук са две клечки. И единствено третата клечка от осмицата, от осмицата махаме една клечка, за да стане 0, и я слагаме на петицата, да стане 6. Това е третата клечка. Така че сме използвали 3 клечки. Аз смятам да продължа със следващата задача. Добре, и Айко се включиха да ни не се сърдят и те, тя ги споменавам. Аз загубих бройката на градовете, да, но много се вълнувам и много се радвам, че децата са намерили време и съответно ще се радвам, ако са научили нещо ново и ми е било интересно. Следващата задача с клечки, имаме една звезда. И въпросът е колко триъгълника има на картинката като начало. Тя знам, че това ще е много лесно за много от децата, защото виждаме, че имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 малки триъгълника и 2 големи триъгълника. Така че имаме 8 триъгълника, 6 малки и 2 големи триъгълника. Задачата ни е да преместим 2 клечки така, че да се получат само 6 триъгълника, но значи има няколко решения, но ние искаме да остане очертанието на звезда. Дам така да си помислите малко време, пък ние с Ява можем да кажем и за... Може аз да разкажам малко? Да. Да. Аз също съм завършил, нали, учил съм математика доста, завършил съм математическа гимназия. Сигурно има много деца, които искат да влязат в различни градове в математическите гимназии, които имат прием след 5-ти клас, така че пожелаваме им успех. А пък, между другото, от Университет за деца сме ви подготвили още математически предизвикателства за през следващия един месец, даже както се очертава, но със сигурност може би дори следващите 2 седмици. Така че може да следите страницата във Facebook, сайта ни, или пък ние ще ви изпращаме също имейл на всеки, който се е регистрирал за участие. Аз също съм завършил математическа гимназия, то от 5-ти клас. И ми беше изключително приятно да
решавам задачи и те да развиват мисленето ми. И да, много често се спекулира, даже напоследък някои може да са виждали снимки на различни, примерно, статистически данни за това как се обработват данните статистическите, също различни графики на функции и така нататък, особено покрай статистиката за коронавируса и за случаите в световен мащаб. Ами истината е, че всъщност никой не знае кога ще му потреба математиката, пък тя трябва и в най-неочаквани моменти от една страна, така че всичко, което се учи по математика, рано или късно идва и е от полза на хората. Но по-важното за мен е не това каква полза ми е дала пряко математиката, като това да мога да си смятам сметката в магазина, ами по-скоро, че наистина ми е развила и на мен мисленето и аз самия усещам как, когато съм решавал дълго време интензивни задачи, мозъкът ми е много по-гъвкав, много по-креативен съм дори, мога да измислям нови неща. Вярвам, че това на тренирване на мозъка ми, особено когато съм бил точно на възраст между 2, 3 и 8, 9 клас, защото тогава най-силно съм се занимавал с математика, се отразява цял живот. Така че го пожелавам на всички деца да продължават да се занимават с математика. Е, не винаги всичко се получава от първия път, на някой може да му е малко трудно, но пък с времето всичко се преодолява, с достатъчно усилия всичко е постижимо. Да, само искам да допълня за това, че с достатъчно усилие всичко се постига и важното е да не губят любовта и желанието си да се занимават с математика. Аз не съм завършила математическа гимназия, но много от малка обичам математиката и съм решавала задачи. И моя апел към децата е да се опитват все повече да пишат задачи, защото когато се изписва подробно една задача, се придобива техника, която помага след това едно пресмятане да ти стане рутина и с лекота да го правиш. Така че дори да не учите в математическа гимназия, това не ви е пречка да се занимавате с това, което ви харесва и да го правите с желание и с лекота. Вече няколко деца написаха еднакъв отговор. Добре. Аз мисля да го покажа отговора. Ами добре, няма значение. Тогава направо да го видят всички. И който го е познал пък си е за него, нали? Мисля, че го познаха, да, 2-3 деца го познаха. Така, значи, ако махнем две клечки от някои от тези страничните триъгълничета, просто ще се загуби формата на звезда. Това предполагам, че може да има и други решения, но това е едно от решенията, което съм направила. И да не забравяме любимите ни текстови задачи, така че продължаваме с текстова задача. За тези, които обичат по-сложните задачи. Четем бавно и внимателно условието. Един селянин отишъл при царя и му казал: Царю, позволи ми да взема една ябълка от твоята прекрасна овощна градина. Царят разрешил, но около градината имало три огради, а пред всяка ограда стоял по един пазач. Всеки пазач казал: вземи от градината ябълки, но знай, че за да излезеш от моята врата, трябва да ми дадеш половината от ябълките, които носиш, и още една. Колко ябълки е откъснал селянинът, за да може да даде на всеки от пазачите и да му остане една ябълка? И за една ябълка човека през колко препятствия трябва да мине. Ще оставя няколко минутки време всеки да прочете сам задачата, да помисли, и след това започваме да четем бавно и да разберем какво и как да направим, за да решим задачата. Задачата не е много сложна. Предполагам, че по-голяма част от децата ще се справят. Значи имаме една градина с три огради. Тоест имаме три препятствия. Предполагам, че всеки е успял сам да прочете задачата.
Отговорите в чата са доста разнообразни за сега. Няма да ги чета. Предполагам, много бързо. Е, това е едно доказателство за това как смятането на ум някой път... Ние си го говорихме това между другото и вчера. Напук на това сега няма да четем отговорите, ами ще решим бавно и последователно, за да я видят всички. И плюс това аз призовавам дори хората, които на ум са е сметнали. Доста от тях са сгрешили, личи си. Но да си я разписват бавно и последователно. Защото дори най-елементарната задача да ви обърка сметките на олимпиада или на състезание по математика е доста неприятно и ви е яд после, вярвайте ми. Затова си ги пишете последователно. Ами аз винаги когато смятам много и греша. Затова съм свикнала. Ето, и едно доказателство направих преди малко. Едно най-елементарна сметка реших, че на ум и някакси човек шанса да сгреши е много по-голям. Затова призвавам за подробно разписване на задачите. Имаме една ябълка. Нашия селянин иска само една ябълка, нищо повече. Но заради една ябълка колко сметки трябва да направя? Значи, колко ябълки трябва да вземе селянинът, за да даде първо половината и след това може би за пазача да даде още една ябълка. Нали така, Яворе? Значи това е само едната ограда. За да премине през една ограда, трябва да се дадат половината ябълки и една ябълка допълнително. Но това нещо ще се повтори още два пъти, защото имаме три огради. Значи и за втората ограда ще трябва да дадем половината и още една ябълка. И за третата ограда отново трябва да предвидим половината ябълки и още една ограда. Още една ябълка. Така, както начертах схемата, предполагам, че повечето деца се сетиха, че това е задача от типа от началото до края или рачешки, имат различно название тези задачи. И как ги решаваме? Когато, тръгвайки отзад напред, извършваме обратната операция. Значи, на всяка една от действия, което сме направили в посока отпред-назад, сега отзад напред правим обратното. И въпросът е, селенинът сега много лесно ще сметнем колко ябълки е откъснал. Защото от 1 плюс 1 тук ще станат 2. 2 по 2. На това 2 му смени цвета, ще сини върху лилаво, трудно се вижда. Ами, ти това не го предвидих, чакай само да видя. Жълто или нещо такова? Добре. Така, по-добре ли? Да. Пет. Децата да внимават, да не сбъркам някъде. 5 по 2 – 10. Плюс 1 – 11. 11 по 2. 22. Имаш ли някой, който предположи, че ябълките са 22 ябълки? О, да, да. Доста деца се знаха. Но почти никой не написа ябълки. Имаше едно момиченце Деси и Никола Калинов, които казаха ябълки. Освен, че е 22. Защото... Да, може да е круши, може да е портокали, банани, така че... Подробно... Това в математиката е пословично. 22, ама какво, нали? Километри, метри, килограми... Добре, ти Андрея е написала, да не се сърди. Кой? Не, казвам, кои деца са написали ябълки. Ето, Ралица па пише само ябълки. Добре. Еми, децата са... умни и се справят. Следващия път
Ако трябва, ще им подготвим по-сложни задачи. Така. Продължаваме напред. Тази задача, предполагам, че също ще е лесна за някой. Попита ли един човек кога е рождения му ден? Човекът отговорил: роден съм през пролета на нечетна дата. Ако от номера на деня извадя номера на месеца, полученото разделя на 5 и накрая умножа по 2, ще получа 10. На коя дата е роден този човек? Значи това подсказва, че отново ще използваме същия подход, защото имаме разделя на 5, умножа по 2 и сме получили 10. И трябва да тръгнем отзад напред, за да разберем и да познаем кой е денят и кой е месеца. Значи знаем, че деня е минус месеца. Ги разделяме на 5. Умножаваме по 2 и получаваме 10. И сега започваме отзад напред. Десет делено на 2 е 5. И 5 по 5 е 25. Или получихме, че деня минус месеца е 25. Но тук имаме, тук избърсах малко подкак, имаме да съобразим нещо, че е нечетна дата и е през пролетта. Сега трябва да намерим кои са тези ден и месец, така че да получим 25. Знаем, че деня може да е най-много 31 и логично тръгваме от 31. 31 минус 6 ни дава 25. Това е единия вариант. 30 минус 5 също е 25, но 30 е четно, така че не отговаря на условието ни да бъде нечетна датата, така че този вариант го зачеркваме. Как го зачеркнах? Интересно и забавно. Така. 29 минус 4 също ни дава възможен отговор 25. 28 минус 3. 27 минус 2. И вече 26 минус 1. Да кажем, че няма да го пишем, защото със сигурност, нали, януари, февруари са зимни месеци. Трябва да съобразим, че е през пролетта. 30 минус 5 и 28 минус 3 отпадат, тъй като са четни дати. И остава 31 минус 6, 29 минус 4, 27 минус 2. Но юни месец е лято, а февруари месец е зима. Въпреки, че в тези топли зими, които имаме, вече не знам как ще се развият нещата, но отговорът на задачата, съобразявайки се, че нечетна дата е пролет, е 29 минус 29 април е датата, на която е роден този човек. Доста деца го познаха. Но пак казваме, че все пак четвъртокласниците да се съобразяват, че има и третокласници сред нас. Следващия път, аз лично не очаквах, че ще има толкова голям интерес от деца и може би ще трябва да го направим, да го разделим на трети и на четвърти клас. Затова бяхте съобразени, така че да се показва метод и съзнанията и за трети клас, и за четвърти клас. Добре, да има и някой казва тук, има и третокласници, които са решили, така че не ги подценяваме. Просто казваме. Аз доколкото спомням, че имаше и
първи клас, ето ми каза, че са записани, или втори клас, които... Да, и може и да има и по-малки деца. В списъка имаше и някои по-малки. Да. Ами за сметка на това пък сега ще мисля, че задачата, която следва, е... По-предизвикателна ли? Еми, предизвикателна е и мисля, че ще... И по-интересно за... И не знам как да направя да им дам възможност да я решат. Дали ще може да пусне микрофона на някой, който я реши да ни обясни или ни... Ако... да не рискуваме това? Ако... Добре, обещавам, че ще съгласуваме с теб. Добре, пусни я сега да я помислят. Този, който даде първи верен отговор, ще пуснем него. Добре. Имаш похвала вече, че обясняваш много добре от Никола Калинов. Благодаря. Добре, значи който реши първи задачата, ще му включим микрофона заедно с госпожа Нати да я обясняват заедно. Така че аз, Нати, само ще казвам отговорите, защото аз също не ги знам, ще ти казвам кой какво ми казва. И добре. Който познае първи правилния, той него ще включим. Сега всъщност аз ще дам този жокер. Защото таблица. Да, задачи. Задачи, които решаваме с таблица, наричат се още детективски задачи. И най-лесно става, когато информацията, която имаме, я нанесем в таблица. Но тази задача има така една уловка. Аз, докато чакаме, ще прочета условието и ще насоча вниманието към това... И ти да не ги улесниш сега. Дай им сами да я хванат уловката. Изчакваме, нали така? Да, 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 изчакваме. Добре. Някои вече пишат. Добре. Добре, значи едно дете е казало. Валю рисуване, краси танци, Любо математика, Стефан Хор. Аз обаче не успях толкова бързо да ги асимилирам. Да ти повторя, не. Валю казва, че е рисуване. Ти нали имаш отговора финалния пред теб или ти в видео? Не. Нямам го пред мен. Няма да излезе както другите задачи с рисунки. Не, имам предвид да знаем кой е дал верния отговор, за да, да го... Да, аз отговора нали го знам. Так казва, та детето казва Валю рисуване, краси танци, Любо математика, Стефан Хор. Очаквам още отговори. Не е вярно, така ли? Да. Добре. Някои ми пишат само по един човек какво е, ама аз очаквам всичките да ми ги напишете. Аз знам, че най-лесно са отговорили. Ще отговорят първо, че Любо или подсказах много. Ще намерят Любо с какво се занимава. Да, в интерес на истината едно-две деца вече говорят за Любо. Какво е? Защото следвайки... Едно дете е казало Стефан математика,
Краси, рисуване. Топ. Пише Стефан. Стефан и Валю не обичат да решава задачи. Няма как Стефан да е математика, след като не обича да решава задачи. Трябва внимателно да се чете. Хора, искам да ми напишете целият отговор, както 2-3 деца вече направиха. Името на детето, тире, с какво се занимава. Не да ми ги пишете един по един. Защо? Това е тренировка за това как се изписва една задача. Отговора на задачата трябва да бъде еди кой си се занимава с математика, еди кой си с рисуване, еди кой си с танци и еди кой си с хор. И ходи на хор. А не сега... Добре, има още един, извинявай, че те прекъсвам. Да. Валю рисуване, Краси танци, Любо математика, Стефан хор. Да повторя ли? Ами... Нека тогава да пуснем някои от тези деца, които са стигнали, за да видим къде може да се... Аз сега си хвърля на момче тук. Само да го намеря в чата, за да му включа микрофона. Аз съм си харесал някои вече хора и сега ще му кажа и името, само да го включа. Трябва много... Уловката в тази задача е, че трябва да внимавате кой... Ето сега, Стефан и Валю не обичат да решават задачи. Валю не познава Любо, така че трябва хубаво да прецените. Добре, Надя, пуснах да. Наско. Добре. Той ми даде един отговор. Наско, ти си. Ли? Чуваме те, да. Еми, чертан таблица. Да. Така. И после? И чертан таблица. Щом Валю и Любо често слушат изпълнението на хор, т.е. Валю и Любо пише минус на Валю и Любо е минус на хора. Така. Значи смени цвета в червен да е. Добре. Наско, изчакай само секунда. Изчакай само секунда да сменим цвета. Така. Давай. Краси и математика гостуват на художника. Тоест, Краси не е математик и художник. Значи, Краси не е математик и не е художник и пишем минусчета, така? Да. Стефан и Валю не обичат да решават задачи. Тоест, Стефан и Валю минуси на математиката. Така. И трима човека не обичат математика, значи Любо обича математика. Така, браво. И сега на целия ред пишем минуси. Така. И Валю не познава Любо, но от предното твърдение, по-предното твърдение, пише, че математика гостува на художника, т.е. те се познават. Да. И щом Любо не познава Валю, а Любо е художник. Значи, щом Любо е художник... Любо е математик. Любо е математика. Да, Любо е математика. Щом Любо е математика и той не познава... Краси и математикът гостуват на художника. То е Любо... Любо и Краси. И, да, Краси. Не,
Любо и Краси не... Краси не... Любо и Краси, тук ще помогна малко. Любо и Краси. Любо и Краси, искаш да го кажеш. Добре, ще изчакам, защото не те чух. Слушам. Той може би мисли. Мислиш ли, Наско? Не, просто. Не се притеснявай, спокойно. Нати, давай с него. Да. Любо и Краси гостуват на художника. Тоест, какво следва? Че кой е художника? Художникът, щом Любо, значи математиката е Любо, а Краси и математика, т.е. Краси и Любо гостуват на художника. А Вало не познава Любо, т.е. Стефан е художник. Точно това. Браво, пък преди малко в отговора ми казахте, че Валю е художника. Аз за това така исках да го изговорим, защото тук уловката е, че Любо, само аз ще се включа за малко, Любо и Краси, реално погледнато няма как да гостуват на Валю, при условие, че Любо и Валю не се познават. Те могат да гостуват единствено и само на Стефан, и затова Стефан е художника. И слагаме тук минусчета, нали така? Mm-hmm. Алло, и сега? И сега при плюсовете пишем нататък минуси. Сега за Валю да видим какво се получава. Няма трябва да напишем минуси при там, където има плюс, на целия ред. На Стефан? Да. Да, добре. За да не се бъркаме. Така. И сега? И там има, на Краси има хор. Защо? Защото има три минуса и трябва да има един плюс. Но Краси има само два минуса. Кой има три минуса? Не, там само хора има три минуса. Само, значи Краси, знаете, що... Трите други не ходят на хор, значи Краси ще е на хор. Да, значи първо обаче ще кажем, че Валю... Не то може е... и по двата начина. И по двата начина, просто тя вече табличката стана готова, защото имаме просто да напишем едни минусчета. Валю е танцора. Наско го направи по обратния ред и той пак е верен, така че няма значение. Няма значение. Браво на Наско! Да, точно ти кой клас е? Наско, кой клас си? Трети. И браво. Браво. Третокласник накрая. Ами да, много... Затвори устите на всички четвъртокласници. Защото той хвана тънкия момент и всъщност уловката в тази задача беше точно това, че Валю не познава Любо и да се съобрази, вече като сме открили и това, че Краси и математика ходят на гости на художника. Много добре и много благодаря за помощта. Добре. Чудесно се справи. Наско, ти от кой град си? София. Добре. Браво на Наско. Ами, добре, значи благодарим на всички за това, че присъствахте. Нати, нали приключихме с задачите? Да, добре. Надявам се, че задачите ви бяха любопитни, харесаха ви, интересни бяха. Сега по традиция ще останем още малко, за да изслушаме въпросите на децата от различните задачи. Това за домашно ли е? Нати? Да. Това е задачата за домашно. И ще очакваме решенията да ни ги изпратят на имейл. Това е задачата за домашно. Може да ни изпратите на имейл. Сега ще напиша имейла на всички. В чата ще ви го напиша и там може да ни пишете. Аз исках да кажа, че ви благодарим, че ако имате интерес към математиката, може да видите и Лятната академия по творческа математика на сайта на Университет за деца.
Може да го снимате, да, някой ме пита. Както искате си запишете решението. Дадох ви имейла, за да... Не, дадох го само, не съм го дал на всички, извинявам се. Сега ще го напиша. Пак. Давам и ви имейла, за да ми напишете отговорите. За децата във Facebook имейла го има на страницата на Университет за деца или пък, да, или в уеб страницата ни. Можете и там да пишете. А ние, зависимост от това, ако сред вас има интерес, ученици с интерес, можем да направим и миналата седмица правихме такова занятие. Имаше деца, които ни помолиха да направим курс за 5 и за 6 клас, беше тогава. Така че, ако има интерес, можем да се организираме и за следващата седмица да предвидим някакъв курс за деца от 3 или от 4 клас, но за съжаление нямаме възможност този курс да е винаги, тези занятия да са винаги безплатни и толкова много деца да бъдат в тях. Така че най-вероятно този курс ще е платен, но ако имате интерес, ни пишете в мейла, ще ви отговорим с повече подробности, когато и ние сме готови с тях. Иначе по имейла ще ви изпратим и запис на занятието, така че ще можете да изгледате това нещо от начало до край с всичките задачи, който не е успял нещо да реши или пък не е сигурен как се получава, да го погледне отново. Това се отнася и за децата, които са във Facebook и са се регистрирали, така че ще получат и те имейл за това нещо. А сега по традиция, както и миналата седмица, ще останем, за да ви отговорим на въпроси, различни въпроси, най-вече свързани с задачите или с нещо друго. Сега ще ви включим микрофоните, така че добре сте дошли. Във Facebook също очаквам въпроси, ще ги гледам и ще ги чета тук на живо, за да можем да ги отговорим с Нати. Вече на всички са включени микрофони. Госпожо? Здравейте. Само искам да ви кажа, че по време на урока не можех да пиша и не можех да видя на другите отговорите. И аз така. Да, защото аз бях спрял това нещо. И аз. Само аз по едно време не ми даваше да пише в чата. И на мене. И аз да мога да пиша в чата. Ама това е за... Всяко време ми даваш. Това да прави. На мен не. Добре, някой има ли такива въпроси? Аз не мога да се сменя езика. Ами... С Alt и Shift. Има различни, можеш с Alt и Shift да пробваш. Да. Или пък дума на иконка на езика, да си я промениш. Ами, една финита да схапиш, да не? Съм тата, как да го изпратим? Ама не си говорим с децата. Как да изпратите имейла, не? Как да изпратим? Вече съм пуснал на всички микрофоните, ако на някой му изключи, трябва да го натисне долу в ляво сам. Това в ляво прозорчето, където ги виждате. Добре, някой има ли въпроси? Аз не мога да сменя езика. Как се сменя езика? Пробвай с Alt Shift, точно. Но защо ти е нужен език сега? Еми, защото аз използвам английски в Google. Или в някакви други. Добре, ще останем. За какво ти е езика сега, а не защо ти е да го променя? Еми, защото да говоря на български. Не на английски. Ама ти вече не говориш, не е нужно да пишеш. Говориш на български. Не е нужно. Еми да, но нали, бях мютед. Вече не си. Вече се чуваме. Да, знам. Да, и всички говорим вече. Ох, леле. Просто да се приключи. Чао на тези, които са приключили. Чао. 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 Едващ урок, кога ще има? Ами, някои ме питат от Фейсбук да прочета, само питат ме за роботика. Роботика дали може и за трети клас, зависи от зрелостта на детето. Така че по-добре просто да
звънни ми да попитате, да говорим и да напишете имейл, за да обсъдим каква е закона на детето и дали ми се прави. Принципът ни възраст за роботиката е 4-ти клас, но има деца, които са по-напред с материала по някога и могат и от 3-ти да започнат. И другото, което питате, дали ще получите видеото, всички, които са се регистрирали за събитието в сайта, като са си оставили имейл, най-вече имейл и телефон, ще получат линк с информация за това, в смисъл не с информация, с връзка към видеото. Има ли някакви въпроси тук? Кога ще се проведе следващия урок? Ами, ще ви изпратим имейл с това. Най-вероятно следващия уикенд. Добре. Други? А за тази роботика, примерно, ако дадено детенце, има ли възможност да влезе и да види за какво става дума, да опита? Да. Ще има ли някакъв такъв вид открит урок? Да, има ли се открити уроки. Можем да ви покажем някои от тях, защото имаме записани, а за други, смисъл, зависи от нивото на детето, но могат да влязат и да видят какво правят децата в момента. Да влезем в сайта ли някъде? Не. Ще ви изпратим допълнително линк за това. Ако искате да се понятието, звъннете на телефона, аз ще го напиша в чата или просто пишете в сайта на имейла ни. Добре, благодарим много. Моля. Всичко хубаво. Включване. Добре. Има още 20 на деца. Някои от тях има ли въпроси? Ами, мисля, че не. Ти откъде си? Проди. Кой аз ли? Да. От София. Добре. А да не си живяваш в чужбина някъде? Какво? Да не си живяваш някъде в чужбина преди? Не, но знам английски много добре. Добре. Ами ние приключваме. Вече ми изключвам, ако никой няма въпроси, изключвам. Добре, чао. Чао. Чао.